Да бъдат мобилни и
постоянно да се апгрейдват резултатите, които са въведени в тях. Да не се получава. Един елементарен пример. Казус като отивате днес да ви правят една пломба, отчита ви стоматолога към здравната каса, обаче се оказа, че на вас не е направена вече тая пломба в някой друг град. С книжка добри пари. И